Последна кръв. Втора част. Следните новини. Утре е 25-та годишнина национален празник на Сингапур. Ще има празненства. Улица Лучи ще бъде затворена. Дака Лама ще даде интервю в Сингапур утре. Три дни преди официалното съобщение за посещението, Дака Лама получи предупреждение, че ще бъде отстранен. Полицията ще блокира абсолютно всички изходи от града. Антитерористи и специални части от Хонг-Конг ще участват в операцията. Местната полиция ще използва и армията за охрана. Кой си ти? Доставям пица. Не съм правил поръчка. Да, но аз направих. Мистър Сепоро ми каза да дойде. Операцията по отстраняването на Дака Лама ще се проведе в 2 часа. Всички трябва да бъдат готови в 1.45, в 1.50. Специалните антитерористи от Хонг-Конг, изпратени тук да предпазват Дака Лама, ще бъдат отстранени. Те ще се предвождат от Луи Та. Вие трябва да го отстраните. Той е опасен и много умен. Щом го видите, веднага го убийте. Не го пускайте! Претърсете всичко. Не мърдайте полиция. Хвърли оръжието. Идиот. Къде е Камакура? Тръгна. Тай, как си? Тези са много добре въоръжени. Сигурно са планирали убийството от доста време. Камакура е свързан с японската якуза. Значи и те участват. Искат да го убият точно на националния празник. Плащат 1 милиард долара. Това са сериозни терористи. Използват националния празник. Това е най-добрият им шанс. Моята съпруга ще ражда след 2 дни. Сингапур е толкова мирен град. Защо трябва да има такова кръвопролитие? Ти искаш момче, разбира се. Осмото дете ли ти е? Да. Гадни копелета. Съсипаха ми живота. Не ме оставят на мир. Под дяволите. Стига. Ние сме приятели от над 10 години. Ти мразиш да казваш лоши думи. Имам право да псувам. Има ли вакантно място в Интерпол? Това е фалшива цигара. Много си се променил с това. Преди беше тигър, но сега си семейен човек. Пушеше цигара от цигара, а сега какво правиш? Имам 7 дъщери. Това е.
А те ми изпратиха бележка. Татко, тютюнопушенето е вредно за твоето здраве. Затова се отказах. Ти си добър баща. Да. Помен ли изглеждам без очила? Се същия си. Моята приятелка каза, че приличам на Алан там. Да. Но ако той е късоглед. Добре. Утре ще бъде дълъг ден. Честит рожден ден! Свободна ли си? В отпуска съм и съм ти приготвила изненада. Не си ли доволен? Купих ти торта. Каква е? Отгътни. Шоколадова. Кой е горе? Никой. Да няма друга жена. Аз не бих посмял. Искам да видя. Кои са те? Моите другари. От Сапоро. Японската червена армия. Ти не си адвокат от Хонг-Конг. Няма да кажа на никой. Повярвай ми. Ти си ми приятелка. Аз ти вярвам напълно. Хайде, ела да слезем долу. Затегнете колана. Добре ли сте? Какво ти е? Болен съм. Гади ми се. Не понасям самолетите. Страх ме от високото. Нищо не става от теб. А се мислиш за умен. Става ти лошо дори в асансьора и на ескалатора. Повръщаш, когато си в самолет. Защото забрави да пуснеш торите, когато излетях на аз, се боя много от високото. Казах ти, че отиваме в Сингапур, а не в Макао. Няма да ме измамиш отново. Ще отидеш в казиното, а после на пристанището. Била съм в Макао 20 пъти, но не видях курорти. Приятелките ми се подиграват. Ще те заведа в Париж. Съгласна ли си? От 2 години го повтаряш, но само ме заведе в хотел Париж. Боже господи, добре, че момчетата няма да чуят това. Иначе ще ме помислят за смутаняк. Братко Би! И ние пътуваме с вас. Приятелката ти ли е това? Какво става? Взехте ли парите? Тръгваме по проститутки. Нали знаеш как е? А защо не отивате в Тайланд? В Тайланд има много спин. Затова решихме да променим място. Елате да видите. Тук е братко Би. Братко Би, как си? Моля ви се. Оставете ме на мира. Аз стоям до туалетната. Браво. Сега всички знаят, че си член на триадите. Това е Чичо крал ли? Какво означава това? Само глупости говориш. Ядосах ли те? Защо не ме изгониш? Сериозно ли говориш? Да. Така ли? Мога ли да ти попе? Не ми харесва. Малко? Не. Както искаш. Ти предпочиташ Алан там. Хайде, вземи това. Отивам да се изпикая. Забавлявай се. Каква тълга опашка. Трябва да се изпикая. Братко Би, искаш да се изпикаеш? Мръднете се. Не, не. Ще отида в другия салон. Сезан.
Не може да влизате тук, сър. Искам да си изпика. Не може да влизате. Моля ви, не ме доказвайте. Съжалявам, не може да влизате тук. Пуснете го да използва туалетната. Ето, чухте ли? Това е благоразумно предложение. Сядай. Какво има сега? Мис, кога сте родена? Няма да ти кажа. Родена сте на 27 юни. Ти знаеш рождения ми ден, а не знаеш на колко съм. Защо питаш? Мисля, че сме родени в един и същи ден. Ти си луд, стар глупак. Толкова си стар. Аз съм за 60 години по-възрастен от нея. Сега съм на 81, според китайското летообродаене. Нашите хороскопи са еднакви. Не вярвай на такива глупости. Върви по дяволите. Те еднакви хороскопи. Да не искаш да сключиш брак с нея. Хороскопите ни са еднакви. Така е, съдбите ни са еднакви. Днес аз ще бъда в опасност и тя ще бъде в опасност. Пази се. Ти си луд. Чакай, не тръгвай. Гледай си работа. Мръсен монах. Глупак. Има нещо подозрително в 11-та зона. Ще проверя. Мистер Ли, кафето ви. Благодаря ви. Уа. Вече станаха ли 10? Пия прекалено много кафе. Но ще се успа, когато дамата пристигне. Подарък ли имаш? Да, за приятелка. Имало инцидент в 11-та зона. Изчезнал е един от охраната. Така ли? Това означава, че са откраднали радиостанцията му. Свършено е с нас. SQ-52, SQ-52. Веднага влизите в бойна готовност. Разбрали? Под дяволите нямаме достатъчно сили. Не може да реагираме своевременно. Сега е националния празник. Какво ще правим? След като дамата пристигне, ще ни бъде много трудно да контролираме положението. Що се казае до Червената армия, те са готови на всичко, само и само да го отстранят. Дошли са в Сингапур със специална задача. Знам, че терористите ще нанесат ударец тук. Дали са 1 милиард за главата му. Естествено, че ще опитат нещо. Само трябва да го убият. Дакалама се е приземил. Би, мечока ми харесва. Купи ми мечок. Уа, толкова е скъп. Не мога да направя това. Вечно твърдиш, че тия неща са скъпи. А как може да имаш такива хубави прически? Откъде са тия прекрасни рокли? Как може да се подлагаш на пластични операции? Не искам да говоря с теб. Защо се държиш толкова лошо с мен? От дяволите. Дакалама, ние отговаряме за охраната ви. За ваша безопасност ще ви качим директно в колата. Да, но много хора чакат да го видят. Мистер Дака, ние нямаме много хора тук. За да ви предпазим, трябва да дойдете с нас незабавно. Добре, ще се слушам в съвета ви. Спрете, стюардесите!
Може ли да побързаш? Какво става? Аз не се забавих много. Кажи му да хвърли пистолета. Хвърли пистолет. Без такива работи. Без такива работи, да, но тя има пистолет. Отдръпни се. Не. Остави момичето. Хвърли го или ще я убия. Хвърли пистолета, моля те. Тя ми е приятелка. Отдръпни. Няма да оставя пистолет. Не мърдай. Линк? По-бързо, по-бързо. Дайте път. Доктор Лам, спешното отделение. Доктор Лам, спешното отделение. Дайте път, бързо. Не го бутайте. По-внимателно. Добре ли сте? Добре съм. Болката не е силна. Само гледай да не умреш. Ще си имаме деца. Не умирай. Кой отговаря за отделението? Аз. Аз отговарям за сигурността. Подгответе се за операция. Ние нямаме достатъчно охрана тук. Имате ли патрони? Не, нямаме. Повикай армията. Те трябва да охраняват ламата. Терористите са готови на всичко. О, Боже! Еднакви са. Докторе, кръвната група на пострадалите е еднаква, ние нямаме от нея. Трябва да провериме файловете. Искам да видя приятелката си. Пушенето е забранено. А ти защо си налапал тази цигара? Тя не е истинска. Ти ме будалкаш. Бъди по-спокоен. Иначе ще пострадаш. Защо ме обвинявате? Забрави го. Докторе, как е положението по създака дама? Куршум е заседнал в белия му дроб. Има голяма загуба на кръв. Трябва да намерим донори. Кръвната им група е много рядка. Кръвта не е проблем. Ние може да дадем кръв веднага. Има войници отвън. Те също са готови да дадат. Проблема се състои в това, че кръвната им група е много рядка. Тя е кръвна група П. Колко донори имате? 7 души. Тук, в Сингапур. Може ли да проверим списъка? Помоли ги да извадят информацията от компютъра. Момичето има същата кръвна група. Как е приятелката ми? Докторе, ето справката. От тази група има само 5 донори. Веднага се свържете с тях. Да, сър. Мисля, че ние трябва да отидем да ги издирим. Ще се разделим на 5 групи. Вие нямате достатъчно хора да покриете болницата и да търсите донорите. А и ще има много неприятности. Сега е националния празник. Доктор Лам, колко време имаме? Операцията трябва да се проведе до 8 часа. Това означава, че до вечера трябва да сме свършили. Свържете се с червения кръст в Хонг-Конг. Трябва да видят дали имат подобна кръвна група. Искам да разбера как е моята приятелка. Почакайте, ще ви обясня. Сър, един пътува към Европа, един е мъртъв. Остават ни само 5. Единият е Чак Мунхуа. Другият е малайзиец, наречен Анден. Последният се казва Фети.
Добре, вървете и търсете всички. Да, сър. Искаш да кажеш, че приятелката ми има същата кръвна група като монах? Искам да разбера какво става тук. Няма да ви позволя да се измъкнете. Ако не спасите приятелката ми, а спасите само монах, ще ви избия. Арестувайте го. Той ни създава неприятности. Чакайте, какво правите? Не звучи добре. Той е... какво? Той е една от жертвите. Ще го пуснем след 24 часа. Тогава ще се успокои. Ами ако не може да намерим кръв, ще видим какво ще стане. Не, трябва да се отнасяме със състрадание към такива като тях. Така ли? Твоята жена ще ражда. Защо не отидеш да я видиш? Под дяволите. Къде ще ме водите? В полицейския участък. Какво съм направил? Защо ще ме водите в полицията? Млъкни. Аз ще съм спокоен. Само ме пуснете. Не мърдай. Не мърдай. Дай ми пистолет. Дай ми го. Не го насочи към мен. Обърни го наопаки. Скрий се в багажник. Дай ми информацията. Бързо. Не знам пътя. Знаеш ли колко закони наруши? Ти ме принуди. Останали са трима. Къде ще ги търсим? Чакай малко. До вечера в 8 часа чакам в хотела. Гледай да не закъснееш. До скоро. Извинете. Луд. Къде сте се разбързали? Ферай. Чичо. Кога ще застъпиш на смяна в 7? Това се отлага. Оставаш на 24 часа от дежурство в интензивното отделение. Ще ми докладваш за състоянието на Дак Адама. Чичо, аз имам среща до вечера. С мъж или жена? С мъж. Това е без значение. Не, с жена. Не искам да пропиляваш последния си шанс. Боже Господи, как ще загрязи? Много е смешно, нали? Мамо, искам малко братче. Добре. Пречиш на хората, дай ми го. Това е без значение. Всичко наред. Няма нищо, не ми пречи. Баща я глези с тия играчки. Стига игра. Защо се държиш така с тях? Върви на работа, ще се справя сама. Вече имам опит. Добре, но този път искам да родиш момче. Не е ли била на видеозон? Той не иска да знае предварително. Ще бъда много щастлив, ако се роди момче. Дано да е момче. Хайде, време е да тръгваме. Аз ще се погрижа за нея. Хайде, върви да спиш при мама. Бъдете добри. Довиждане. Бъдете добри или ще ви арестувам и ще ви отведа в полицията. Виждане. Ей, Стон. Днес изглеждаш много променен. Как така променен? Изглеждам умен, нали? Какво правиш? Чета информацията. Компютърния анализ на жителите от Сингапур. Не мога да те понасям. Да цвят с очите. Не знам.
Пустай колата и да вървим. Мисля, че натам. Добре. Лабамба е там. Подяволите. Бързо съобщете в полицията. Как са разбрали, че ще бъдем тук? По-интересното е, какво е станало с човек. Скъпа, скъпа! Какво стана? Аз отидах до туалетната. Събуди се, скъпа. Знаете ли къде е Чан Мък? Аз съм Чан Мък. Вие ли сте Чан? Да, трябва ли да ви покажа документите? Стоун! Тай, какво направи? Погледни. Как разбра, че не е той? Тук пише, че той е 175 см. Този беше 180. Ти имаш богата информация. Информирай втора група. Те трябва да се вземат със следенето. Какво става? Имаше бомба. Не, дей да ме докосваш. Аз съм Ченге. Сър, този човек... Какво правиш тук? Защо да не съм тук? Бомбата се изриви в моя бутик. Това е Чан Мък. Разбираш ли? Ние трябва да го заведем в болницата незабавно. Ева тук. Искаш ли да действаме като правят китайците? По традициите. Прибери пистолета. Добре, прибирам го. Видя ли какъв глупак си? Тай? Мистер Чан, моля ви, чакайте тук. Кой е отговорен? Долу! Хвърли оръжието или ще убия. Хвърли оръжието. Пусни ме. Тай, внимавай. Сега ще излезе. Точно това искам да направя. Сега. Много си умен. Откъде разбра, че ще му се изпотят очилата? Температурата е различна. Трябваше да се изпотят, като излезе навън. Освен това и аз нося очила. Сега какво да правим? Трябва да се свържим с групата. Нещо не е наред. Никой не отговаря. Потърси Фати. Добре. Фати, всички знаят, че е в Сантоза. Какво искате? Къде е Фати? Не знам. Така ли? Лъжеш. Ще му дам добър урок. Не мърдай. Нали ти казах да не мърдаш? Ти също не мърдай. Стой там. Знаеш ли какво правиш? Разбира се, че знам. Дойдох да спася приятелката си. Покажи ми къде е Фати. Искаш ли да разбереш? Ти трябва да ми кажеш. Аз не съм много образован. Искам да спася моята приятелка. Това е всичко. Не мога да живея без нея. Аз разбрах, че ти може да ми помогнеш. Искам да поговорим с теб.
Дори да намериш Фати, трябва да го закараш до болницата. Ако Фати е с мен, няма да имам проблеми. Ако нищо не се получи, аз ще го убия. Сега ще трябва да се борим с Червената армия. Ако аз не дойда с теб, приятелката ми ще бъде в двойна опасност. Качвай се в колата. Кажи ми къде е Фати. Сантоса. Сантоса. Сувенири, сувенири. Това е истински Ролекс. Продава се със специална отстъпка за националния празник. Ето, елате, това е специална разпродажба за националния празник на държавата. Ето, разпродажба за националния празник. Елате насам, елате, погледнете. Имам понещо за всички. В случай националния празник. Часовник Чой Умфат. Има и Сутиен, носен от Лесли Чон. Фат, чакай малко. Бързо след него. Да не мислиш, че ще ни избягаш. Ще ти върна парите утре. Обещавам. Утре, утре. Все това ми казваш. Искам си парите. Чой Умфат, ще ми даде парите. Ти ме лъжеш с най-различни неща. Каза, че ще ме запознаеш с Чери Фенг. Подяволите. Знаеш, че аз отидох в Сингапур, за да събера парите. Отрежи му охото. Не, не, чакай, чакай. Ще ти дам парите. Ето. А другата стотачка, къде? Хайде. Ще трябва да отрежа нещо. Само ноктите, ако може. Ноктите заедно с пръстите. Не, чакай да помисля. Под дяволите, бързо след него. Къде е Фати? Сигурно е до морето. И аз го търся. Не се опитай да ме измамиш. Ще те застрелям. Най-важното е да открием Фати. Ако не успеем, не знам. Защо трябва да вечно да говориш така? Не се прави на джентълмен. Аз не говоря по този начин. Хайде да вървим. Моля те, не викай, аз не съм лош. Гонят ме ни лоши хора. Не викай. Ще те освободя, но няма да викаш. Облечи се. Фати? Не ме ли позна? Аз съм Джиджи. Джиджи? Къде беше? Дълго е за разправяне. Къде живееш? Кимиам Роуд. Кимиам Роуд. Я живея там. Как си? Добре. Как е майка ти? Добре, винаги пита за теб. Трябва да я посетиш. Гони ли те някой? Едни лоши хора. Знаеш ли, може да ми помогнеш. Тук много хора говорят английски. Здравейте, мис. Здравей. Познавате ли един дебел човек на име Фати? Извинете ме, не го познавам. Може би трябва да отговори на френски. Подявайте, ти какво разбираш от английски? Прощавай. Няма нищо. Отвън има двама, питат за теб. Подявайте. Наистина може да ми помогнеш. Как? Бързо, облечи се. Познате ли Фати? Фати? Не, не го познавам. А знаете ли английски? Фати ли търсите? Да. Знам къде е. Елате с мен. Добре, вървете след нея. Боже, разминахме се. Къде си тръгнал? Ела тук. Не мърдай, искам си парите. Ще отрежем нещо. Не, моля ви, не дейте. Да не мислиш, че сме етапим. Помощ. Полиция.
Ние се майтапехме. Майтапели ли сте се? Тия са лоши хора. Така е. Те правят лоши неща. Готови са на всичко. Той е болен от спин. Той е също. Ти свърши ли? Ти ли си Фати? Искаме да ни помогнеш. Защо? Искаме кръвта ти. Не го плаши. Фати, един ръководител на будистите е бил ранен тежко. Имаме нужда от твоята кръв. Съвпада с неговата група. По-дяволите. Аз се наредих много лошо. Изгубих доста кръв вчера. Не казвай нито дума повече. Какво? Мислиш си, че ще си по-добър от мен, защото си Ченге? Първо да сключим сделка. Ако искате моята кръв, трябва да ми дадете пари. Ние по принцип не се занимаваме с такива неща, но терористите са убили всички други донори. Така ли? Терористи? Боже, Господи! Ще дойдеш ли с нас? Хайде да поговорим. Той е Ченге, но аз не съм. Аз съм Би от Хонг-Конг. И съм готов да те очиста веднага. Ще компенсираш загубата на моята приятелка с живота си. Добре, хайде да поговорим. Няма проблеми, но не дай да сочиш пистолета към мен. Насочи го натам. Чакай тук, сега ще се върна. Бул, извинявай. Ето ти. Ти му удари. Не мърдай. Няма да мърдаш, иначе ще загазиш. Я го застреляй. Аз нищо не направих. Майтапих се. Бягай. Стига си викал. Стига си викал. По-бързо. Дай ми пистолет. Аз тръгвам пръв. Дай ми го. По-бързо. Боже, страхотни са. Фати. Фати, къде си? Къде си? Хайде, бъди добър, ела с мен. Не се доближай. Спокойно. Нищо не се е случило. Ти ме удари. Защо го направи? Аз мога да те ударя и с пистолет. Не трябва да правиш това с мен. Изведи ме от тук. Хайде. Какво правиш? Къде си тръгнал с него? Как се пали? Използвай ръцете си. Има ли пряк път? Не. Карай направо. Тръгнали са към гарата. Добре. Преминете към план 2. По-бързо. Накъде? Не си спомням. Не искам да ходя там. Не може ли да тръгнем в друга посока? Не мога да се качвам горе. Разбираш ли? Колко е високо? Какво има? Не, няма да успея. Върви или ще умреш. По-бързо. Вратата трябва да бъде затворена. Скачи! Дръж ме!
Какво искате? Аз съм посетител. Май не си много щастлив. Тиши дълбоко и не говори много. Твоята съдба е предопределила, че ще бъдем в една и съща стая. Ти говориш много добре диалекта от Кантон. Аз говоря 11 език. Перфектно. На баба ти хвърчилото. Що за езики това? Сигурно е Чичо, въпреки че не знам какво означава това име. Това означава всичко най-хубаво от диалект Чи Чао. Как е кръвното налягане? Всичко наред ли? Няма проблеми. Мистър Така, открихме човек, който може да ви даде кръв. Освен това ще доставят кръв и от Малайзия. Благодаря ви много. Аз съм католик, но уважавам вашата вяра. Благодаря ви. Може би... Знаете за Чи Чао? Хубаво място е. От доста време не съм бил там. Надявам се, че ще се погрижите за дамата, както ще се погрижите и за мен. Открихме специалист от друга болница. Той е запознат много добре с този вид операции. Операцията ще започне, щом доставят кръвта. Ти къде отиваш? Искам да си взема дрехите. Добре. Как смееш да ми се подиграваш? Ще го имам предвид следващия път. Ще си спомнеш за мен в затвора. Да, сър. Не го арестувайте. Той нищо не е направил. Прави го за своята приятелка. Хвати. Сега разбрали, че се намираш в опасност. Знам. Но все пак имам нужда от пари. Ще ти дам пари, но ще решим по-късно колко. Не е проблем. Нали полицията ще ме пази? Дайте ми 10 000 американски долари. Какво? Добре, сингапурски. Това означава, че ще приемеш иени. 10 000 иени? Колко прави това? Кръвта от Малайзия и Хонг-Конг е била отстранена от пътя. Няма да пристигне. Качвай се. Дяволите. Качвай се бързо. По-бързо. Под дяволите. Другата кола се взриви. Добре, че беше другата кола. Ние сме първи. Измъкнахме се. Млъкни. Иначе няма да ти дам нито иена. В болницата ли отиваме? Млъкни. Колата се запали. Извадихме късмет.
Трябва да си благодарим на Бога. Някой ни следи. По-бързо, по-бързо. Стреляй, стреляй! Те са много сериозни. Трябва да намерим друг път. Карай по-бързо. Нищо не става от теб. Така ли? Внимавай, камион! Извинете, направете път. Още ли искаш да бягаш? Кажете ми, защо сте станали ченгета? Ние сме ченгета и то сме добри. По-дяволите, щяхте да ме затриете. Видяхте ли какво стана? Предполагам, че има информатор сред нас. Само мистер Ли знае за тази информация. Може би трябваше да разберем кой е. Той е в командния пункт. Откакто Дакалама каца на летището, знаят всеки наш ход. Това ме навежда на мисълта, че в централата има техен човек. Мистер Ли? Не е важно кой е. Въпросът е, че не трябва да съобщаваме до централата за нашите действия. Защо винаги ме удреш? 11-ти. Обади се и доложи за обстановката. Чуваш ли ме? Тук 11-ти. Чуваш ли ме? Кой си ти? Кажи ми. Тонора е с мен. Мистер Луитай, Дака трябва да умре. Аз проверих, Дака ще оживее. Луитай, ти си голям оптимист. Надявам се, че следващия път, като се видим, няма да си труп. Кой може да говори този език? Гледай си работата, мръсно гадно копе. Просто так. Какво означава това? Португалски. Ти си скапана бутра. Не мърдай. Защо оставихте пистолет? А ти? Вземи белезниците. Хайде. Какво правиш? Не е твоя работа. Веднага ги вържи заедно. Той ми заповяда да го направя.
Хайде, застанете там. Внимавай. Ти внимавай. Дай с пропуск. Ще съжаляваш. Няма. Ще те арестувам. Аз не искам да го направя. Той ме отвлече. По-бързо повикайте полиция. Някой ни заключи. Хайде, повикайте полиция. Къде искаш да ходим? Не искаш ли да ходим до болницата? Болницата ли? Ами не знам. Чакай малко. Искам да отида до туалетната. Не мога, повече ще се пръсна. Не може ли да стискаш до болницата? Не. Стомаха ми не е добре и направо съм закъсал. Усещам как ще ми изпадне в крачола, разбираш ли? Стискай. Защо не обсъдим болницата? Там има цяла армия. Нямаме достатъчно ресурси да проведем подобна операция. Нека ще умре. Защото ще умре и дебелия, който трябва да му дари кръв. Няма по-важен човек от дебелия. Отстранете го. Отстранете и Луи Тае. Той е много умен. Знае за всеки наш ход. Той ще ни провали. Много ли обичаш твоята приятелка? Не е твоя работа. Видях, че се биеш с ченгетата и с престъпниците едновременно. Тя ще стане моя съпруга. Нейните проблеми са и мои проблеми. Да, но... винаги ли ще бъде така? Бягай вътре. Не трябва да се държиш така с мен. Не сходи ли до туалетната? Гледай си работата. Ако искаш се храни вътре, но не дей да говориш. Не издавай нито звук. Добре де, стига. Мъкни. Какво? Нямам право да говоря. Нямам право да мърморя. Нямам право да издавам нито звук. Влизай вътре. Влизам. По-добре излез. Какво има? Дай си гащите. Хайде. Сваляй ги. Искаш ли и това? Благодаря ти. По-бързай. Кажи нещо, за да знам, че си там. Хайде, кажи нещо. Ей ти. По дяволите. Как може да тръгне без гащи? Толкова много хора има тук. Хвати, спри. Извинете. Хвати. Спри. Какво има? Не бягай! Спри! Не спирайте. Продължавайте, извинете. Хвати, не бягай.
Такси? Карай бързо. Спри колата. Карай след тази кола, бързо. Откъде знам на къде ще ходи? Глупако, казах ти да караш. Добре ли, провери? Още ли го няма? Добре. Не са стигнали до болницата. Още ли? Да. Има три вероятности. Първо би отвел Фати в болницата. Второ, те са били убити от Червената армия. И трето, Фати контролира... Какво мислиш, че ще направи сега? Може би ще избяга. А може и да се върне. Това означава, че все пак има някаква надежда. Хайде. Трябва да предприемем нещо. Ще претърсим китайския квартал. Този часовник е за теб. Благодаря. Няма нищо. Довиждане. По дяволите. 1, 2, 3, 4, 5. Скачам и някой трябва да оправи тия стълби. Някой човек ще се прибие. Мамо, аз... Фати, какво правиш тук? Ти защо си тук? Боях се, че ти се случило нещо лошо, затова дойдох. По дяволите, някой убил мама. Къде ще ходим? По-добре да вървим във вас. Бързо, пази се. Какво ще правим? Отиваме до балкон. Внимавай с стълбите. Скачи. Не мога, високо е. Хайде, давай. Ставай бързо. Той живее в 2F. Качваме се. Какво има? Не ме изнасилвайте. След месец ще сключа брак. Мисния сме ченгета, няма да ви нараним. Така ли? Каква е вашата връзка с Фати? Аз съм огоденица. Качих се горе и открих майка му. Сега сте в безопасност. Фати, върна ли се? Не знам какво стана. Убедете се в полицията, ние сме на служба. Не ме оставяйте, простреляна съм. Дай, по-бързо. Нямаме много време. Стон. Мисля, че Фати ще се върне скоро. Виж какво може да направиш долу. Аз ще стоя тук при нея. Ще й превържа раната. Добре.
Моето момиче има страхотни гради. Така си мислиш ти, върви по дяволите. Ей, дебелък, какво бреш? Извинявам се много. И не бързай. Момичето е твое. Тук ли си се преместил? Току-що унищожиха къщата ми. Тук има някой. Това е моя съпруг. Твоя съпруг, май тапиш се. Мамо, мисля, че братчето ми има висока температура. Как е? Извинявай. Тук ли? Да. Така ли? Да. Полиция. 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 Боже, то е прилича на теб, извинявай. Не мърдай, иначе ще ти пръсна череп. Не мърдай, не мърдай. И ти не мърдай. Иначе ще ти направим още 5 дупки отзад. Шефе, какво да правим с него? Не мърдай. Искаш да ме застреляш, така ли? До стената. Пригответе се да влезете в затвора. Ти си господаря. Шефе, какво да правим? Току-що бяхме в Лаурзин. Интересно е. По дяволите, аз търся един дебелак. Дебелак ли търсиш? Ти нещо да не си откачил? Беше ли там? Хайде, след мен. Да, добре. Няма новини за Фати. Кажете ми, какво е станало? Трудно е да го обясня. Нали ще изключвате брак другия месец? Отдълго ли се познавате? Отдавна. Жалко. Вашето семейство осполетя беда. Не разбирам. Родителите му са много добри. Ще ви отведа в болницата. Извинете. Няма нищо. Страшен си. Луитай, казаха, че си много умен, но май не са прави. С Богом. Няма да ме застреляш без патрони. Хубаво актьорско майсторство, може да стане актриса от теб, но допусна две грешки. Първо, ако терористите искаха да те убият, нямаше да стрелят в крака ти. И второ, Фати няма баща. Всичко започна от тук. Върви по дяволите. Тай! Хвърлете ножовете бързо. Хвърлете ги. Хвърлете ножовете. И жената от червената армия. Трябва да разберем къде е Фати. Какво има? Ние сме от CID. Веднага блокирайте района. Нямаме достатъчно хора. Аз ще дойда с вас. Ти върви. Старче, не може ли да се разберем? Моля те, млъкни. Отговаряй на въпросите. Слушай, това не е моя работа. Стига, не ме прави на луд. Да се обадим ли в полицията? Не знам кой е Ченге и кой е гангстер. Джиджи, мисля, че трябва да го заведем на лекар. Трябва да се скриеш тук, аз ще отида при лекаря. Опасявам се, може да стане нещо лошо. Отворете вратата. Хайде върви, крий се на балкона. Хайде, отваряй вратата. Не чуваш ли? Кой търсите? Фати, няма такъв човек. Кажи му да отвори вратата. Каза, че няма такъв човек. Кажи му да отвори вратата. Защо? Защото ми притисна пръстите. Отвори вратата. Какво искате? Търсим Фати.
Хайде, хвати, излез. Вървете си. Вие сте крадци. Не сме крадци. Хвати, излизай. Хайде, излез. Фати, излезе ли момчето, ще умре? Излизай бързо! Броя до три. Ако не излезе, ще го убия. Едно. Две. Мамо. По-бързо. Вземи оръжието. Подяволите много бързо бягат. Мисля, че трябва да се сприятелим. Трябва да разчитаме един на друг. Мамо, не умирай. Фати, как си? Ще дойде с вас до болницата. Идвам. Минг, върви с това чичко. Тук няма ли труп? Не. Тай. Внимавай! Фати, ще те открия. Ще видиш. Къде ще ходиш? Моля те, пусни детето. Тива правила не важат за никой. Това е края на това живот. Стоун. Стоун хвърли пистолета. Не ме застави да стрелям. Тай, как може да му оцелиш без очила? Хвърли оръжието. Трябваше да се досетя, че си ти. Винаги съм казал, че си умен. Не забелязах, че цигарата в устата ти е друга. Това не е фалшивата цигара, а микрофон. Това е безжичен микрофон. Прав съм, нали? Прав си. Значи, червената армия е знаела къде сме. Непрекъснато. Ти ни продаде. Аз съм стар. Не знам колко дълго ще издържа да остана Ченге. Те ми дават много, страшно много пари. Американска валута. Смъртта на Дака не означава нищо. Стоун хвърли оръжието. Ще се направя, че нищо не е станало. Ти си най-добрият ми приятел. Тай, не се самозалъгвай. Ти въобще не можеш да се справиш. И те е страх.
Знам, че все пак имаш съзнание. Съзнание ли? То си помрачи от парите. Как си? Благодаря ти много, че ме спаси. Не може да хабим кръвта ти. Хайде да отиваме в болницата веднага. Как е младежа? Пестидаха си. Може би си пропуснал среща с момиче. Пак си прав. Аз не съм момиче, но трябва да стоиш с мен. Защо трябваше да идваш в Сингапур? Ще кажа на всички в света някой ден. Хората в моята страна страдат много. Защо? От гледна точка на набожните хора. Всичко е ясно. Но повече хора по света трябва да разберат кой е врага ни и да го намразят. Само тогава може да спечелим. Тогава ще бъдем обединени в едно цяло. И в духовно, и в физическо отношение. Така може да победим врага. Глупости. По време на конните надбягвания много хора искат едно и също нещо. Това същото ли? Някой ме питаше как може да спечели голяма сума пари. Но малцина са тези, които знаят как се прави това. Много хора залагат, но губят парите си. Броя на хората е най-важен. Така че е трудно да се спечели. Може би целият свят ще иска да ви помогне. А кой ще помогне на мен? Аз не трябва да говоря по тия въпроси с теб. Но всъщност, ти може да спечелиш, така ли? Да. Обединението на силата ще те подкрепи след 50 години. От дяволите, ти знаеш ли на колко ще бъда тогава? Ние говорим за теория на вероятностите. Ферай, какво има, Чичо? Приготви се за операцията. Започваме след малко. Няма кръв. Ще дойдат. Трябва да се приготвяме. Колко хора останах? Освен нас двамата, останаха Чиро и Чун. Започваме с последния проект. Нападайте болницата. Но там има цяла армия. Глупости. Разбрано. Ние трябва да се справим с армията. Разбрано. Какво е това? Тя е мъртва. Пуснете ги. Такая
Мистър Дъка, не се притеснявайте. Скоро ще започнем операцията. Донора е тук. Проверете кръвното. Какво правите? Аз съм доктор Чао. Кари. Къде отивате? Луитай. Те са с мен. Благодаря ви. Ферай, бил си асистент при много операции преди. Още ли помниш как става? Може би. Ферай, аз не мога да си грижа за теб през целия си живот. Спри! Да живее червената армия! Има експлозия на седми. Ти не трябва да влизаш тук. Не се доближай, ще те убия. Идвайте на време, те са в операционната. Погрижете се за детето. Спри! Дай ми го! Сега какво? Криете се! Бързо. Едно, две, три. Сега какво? Бутай. Аз съм донор, трябва да дам кръв. Ти ли си донор? Защо не каза преди? Чакаме те. Вземете колкото искате. Ефтина е. Мога да спася и двама. Благодаря. Само ми дайте пари след това. Какво ще правите? Да не влизам в интензивното? Това ми е за пръв път. И на мен. Ферай, престани. Прави в тази стая и се приготви за операцията. Аз ли? Да. Само ти си запознат с тази операция. Доктор Андерсън е починал. Никой не може да го замести. А ти си му асистирал. Значи трябва да работите заедно, синхрон. Боже...
Първо трябва да си крия. Би! Луитай, казах ти, че като те видя, се надявам да не си се превърнал в труп. Е, желанието ми се сбъдна. Но сега от теб ще стане превъзходен труп. Май няма да ме застреляш, без патрони. Ето, виждаш ли? Не става. Хвърли оръжието. Най-после виждам човек, който е готов да се бие с ръце. Искам да ти кажа, че Брус Ли е моя идол. Май си добър. Не се доближавай. Не се доближавай. Не ме удри, моля те. Боли. Вече ти казах, че си добър. Не ме удри повече. Защо не удреш някой, който е отвън в коридора? Защо трябва да удреш мен? Върви по дяволите. Върви по дяволите. Махай се. Ще те убия. Не се доближавай. Спри. Сега вече съм защитен. Тай, помогни ми. Умри! Тук съм. Не може ли по-тихо? Много силно говориш. Би. Махни тоя проклет кафес. Много ме боли. Чакай малко. Опитай. Изморен съм. Първо трябва да си почина. Няма да те боли много. Хайде по-бързо. Не искам да ме виждат така. Аз съм Ченге. Върви по дяволите. Сега е
Специално излъчване на новина номер едно. Дака Лама беше опериран днес и докторите дават гаранция за живота му. Дака Лама и една жена от Хонг-Конг ще оздравеят до 4 месеца. След 4 месеца. Никога не съм си мечтал, че ще ходим там. Искаш ли да отидем в Хонг-Конг? И след това ще отидем в хотел Париж? Не, в Монте Карло. Това е добра идея. Не искам в Монте Карло. Тогава в Лас Вегас. Този град е в САЩ. А може ли да млъкнеш? Помощ! Остав, да не сте откачили. Не е това работа. Аз ще пропилея всичките ти пари. Добре ли си? Да, благодаря. Надявам се, че и двамата ще живеем щастливо. Дано да сте прав. Дойдохме точно на време. Явиш ти? Някой се е влюбил. Операцията се вижда и по телевизия. Много съм сърдита. Здрадага, време е да ви качим на самолета. Желая ви успех. От каква националност е? Аз съм от Чичал. Набавя и хвърчилото.